Правя това видео, за да информирам за видеото. Разрушените Филипини и торнадо в Европа. Защо катаклизмите вече не оставят време за глътка въздух. Хроника на климатичните процеси и геофизичната активност за периода от 1 до 8 юни 2026 година. Земетресение и вулканична активност през изминалата седмица бяха наблюдавани в различни региони на планетата. Дълбокофокусно земетресение с магнитуд 6,1 в Италия с огнище на дълбочина 259 км. Серия от трусове на гръцкия остров Евбея и разрушително земетресение с магнитуд 7,8 в Филипините, последвано от цунами. Тези събития позволяват на изследователите да изучават как процесите в недрата на Земята могат да бъдат свързани с промените, фиксирани в океана, атмосферата и земната кора. През изминалата седмица вулканите Сакураджима в Япония и Шивелуч в Камчатка демонстрираха повишена активност. Изхвърлянията на пепел достигнаха 12 км, а пепелен дъжд покри градските райони на Кагошима. На този фон атмосферна нестабилност обхвана Европа и Азия. Торнадо от категория F2 в Литва остави хиляди хора без ток и повреди гробище. В Италия вихър премина директно през Рим, а в България и Нидерландия също възникнаха редки за тези региони торнада. В Индия бури с вятър до 100 км в час разрушиха соларни електроцентрали и жилищни сгради. Тази синхронност на разнородни явления от сеизмични събития до екстремни атмосферни процеси свидетелства за преустройство на планетарните процеси. Земетресението в Филипините е ярък пример за това как последиците от един катаклизъм не приключват в момента, в който трусовете спрат. Ако човек е останал жив, това е най-важното. Но след това пред него изникват други въпроси. Къде да живее, ако домът му вече го няма? Как да изхрани семейството си? Къде ще учат децата, ако училището е разрушено? Когато говорим за последиците от катаклизмите, важно е да разберем, че това не е просто списък с разрушения. Това са множество човешки съдби, които в един миг биват изхвърлени от обичайния си живот. Именно за това разрастването на катаклизмите не е просто ръст в броя на събитията в новинарските емисии. То е умножаване на подобни лични трагедии. Разбирането на физиката на тези процеси е ключът към осъзнаването на случващото се. Промените засягат всеки и научният подход към изучаването на планетата се превръща в приоритетна задача за обществото. Линк в описанието.